Tulips ООД е иновативна и открита фирма, която е професионалист в отоплението и климатизацията на жилища. Един от стратегическите продукти на Tulips е алуминиевият радиатор GlobalVox, който има модерен дизайн и висока топлинна мощност и е подходящ дори за нискотемпературни инсталации от нов тип. Продуктът GlobalVox бе отличен с златен медал и диплом на Международния технически панаир в Пловдив. През миналата година Tulips извоюва същата награда и за високоефективната термопомпа Daikin Alterma, която е най-доброто решение за идеалния комфорт във вашето жилище, като ви осигурява нужната топлина, охлаждане и топлата вода за бита. Tulips е вашето комплексно решение за 100% комфорт у дома. Златен медал и диплом за алуминиев радиатор Global, модел Vox, производител Global di Fardelio Torino, Италия, изложител Tulips ООД, София. Gold medal and diploma for Global aluminum radiator model Vox, producer Global di Fardelio Torino, Italy, exhibitor Tulips Limited, София. Най-напред искам да благодаря, а след това да честитя и юбилея на панаира. Наистина имаме възможност тук да се срещнем близо очи в очи с нашите клиенти и те да научат за нашите прекрасни продукти. Вълнувам се за този продукт, защото той е италиански, но неговият дизайн всъщност е замислен от нас в България. Благодаря.